Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в следващия епизод на Roblox, където ще играем Epic Mini Games. Започваме с първата мини игра, която се казва Train Trouble. Нека видим и каква е целта. Оле-ле! Трябва да бъдем внимателни, така че нищо да не ни удари. Оу. Така. Това изглежда трудно, защото е бързичко, пък и не може да се кляка, което е кофти. Оле-ле по средата. Няколко човека вече умряха. Така, мога ли да го спечеля? Имаме още 40 секунди. Демит. Останахме само тримата. Абе, това момиче отпред как се справя толкова добре? Оу, и зад мен има обаче хора. Те не ги видях. Така отзад би трябвало да бъде по-лесно. Защото ти виждаш предварително. Ето сега, удари я. Как тези другите не я удрят? А! И това изглеждаше, че все едно я удари. Окей, все тая. Няма да коментирам. Целта ми е да оцеля до края. И ще се водя победител. Ето така. Изи пизи. Без никакви проблеми. Започва да идват все по-често. И ето че свършиха. Уху! Ей, спечелихме. Следващата игра се казва Light Show. И трябва да се крием на тъмно. Оле-ле! Така, трябва да подскачаме. Опала! Защото вече веднъж му цели. Не знам къде да гледам колко кръв имам. О, демит! Това изглежда гадно. Опа! Така, аз се въртя като не знам какъв. Оп! Оп! Не е чак толкова трудно, когато му хванеш цаката. Но... А! Изпечеме! Имам право само на един хит. Сега трябва да се пазим от лава дъжда, който е много кофти. Оле-ле, топките обаче се изсипват много бързо. Дали ще му цели някоя? А дано не. Така, уоу, чакайте, аз така не мога да си гледам пода обаче. И мога да се хвърля пък в лавата. Ле-ле, стара много гъст. Уоу, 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 уоу. Как оцелявам? Как оце... не оцелях. Оле-ле. Тук сега ще стане опасно. Така. Бягайте, приятели. О, не. Трябва да бъдем внимателни, така че да не се изпечем. Опаля. Все още имам скорост. Да се движа от тук. Хоп. И веднага назад. Така, ще изчакам още веднъж да се покаже. Дано ми стигне скорост. Така, стигна ми. Супер! Ай, опасни лазери! Май трябваше да се върна. Добре, успях. Остават обаче още доста секунди. Хоп! Леле, това става все по-бързо обаче. Не. О, не, защо се спрях? Така бързо. Май ще се справя. 5, 4, 3, не, 2, 1, yes, спечелих. Оле-ле, това ще бъде трудно. Така, трябва да внимаваме, защото подът ще си прави ебавки с нас, както виждате. Мале, това изглежда като месомелачка. Още една, какво се случва? Не, приятел, пази се. Уоу! Това изглежда много шантаво. Бомби! Уоу! Щеше да ме вдигне на вторията за малко. Така... Тук може да се падне. Тези плочи се мърдат. Стойте, имаме 20 секунди. Още бомби. Въртележка. Ау, момиче, бягай. Точно до бомбите беше. Още една въртележка. Тук нещо ще се случи. Така, бомби. О, това до нас се движи. Това ще изчезне. Това ни изненада. Следващата мини игра се казва Aztec Adventure. Където предполагам трябва да стигнем до края. Само че това ще бъде много трудно. Ой, сега трябва да чакаме дърветата. Ето така. Не! Ох, поне ме пусна от началото.
а не ме уби. Всъщност може и да умра. Ако падна още веднъж. Оооо, това е хард. Темит. Много мрази, когато трябва да се прехвърлям от едно нещо на друго. Паднах! А! Добре, връщаме на предният чекпоинт. Добре, направих го. Сега трябва да се качвам нагоре. Само че тук проблема е, че тези топки са много гадни. Как му удари, бе? Не ме удари. Така, качих се и... Оу! Я вижте какво имаме тук. Шипове. Стой, приятел. Изчакай ме. Ще ми вземеш съкровището, ей, приятел. Не. О, тези потъват. Ама красота. Боря се с всички сили, за да стигна първи до съкровището. Не. Той го взе пред мен, но и аз ще го взема. Супер, спечелих. Следващата мини игра е готина, защото е отборна и трябва да удряме блокчета, които ще изкачат от земята. Трябва да ударим повече от другият отбор. Така, бързо, бум, бум, тук. Айде, магерона ми се умори, той не ще да удря. Бързо, те се крият. Ужас. Трябва да има човек насякъде за тази работа. Как ме качи, бе? Така, това го ударих. Трябва по-далеч да удрям. Ето така. Абе, вие гоните едни и същи блокчета, бе. Ей, че сте, значи... Така няма да ударим повече. Айде, де, ударих го. Така. Дано накрай спише кой колко ударил. Обаче не ми се вярва. Ще изпише само за отборите. Много зле се справяме. Отборът ми тича като някакво стадо овце. Всеки удря на другия. И така нищо не правим. Няма що. Бум. Бум. Айде. И? Какво? Ние спечелихме с 123 блока. Не мога да повярвам. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!